Здравейте на всички аверчета, от мен едно аверче. Тази вечер ще сглабяме моторче за моя син. Сина ми няма и годинка, но ще му го сглобиме за години напред. Изпадна ми на много добра цена един покетбайк малък и реших, тъй като аз като бях малък, родителите ми не можеха да си позволят да ми купат такива неща. И много се пръсках от тях, че едно дете имаше такова нещо. Зарекал съм се, че сина ми ще има детството, което аз нямах пари да имам. И му взех моторче, нищо че е на 11 месеца. Това моторче ще го кара като порасне, разбира се, 5, 6, 7, зависи там как се развива, ще прецениме, да сме живи и здрави. Но тази вечер сега с вас ще го сглобим. Малко предистория. Моторчето е супер тънко, взе го на някакви много къси пари. То не пали, беше в окаяно състояние, цялото изгнило, ръждясало. Изкурих му рамката, наръсих я с грунт епоксиден, пръснахме боичка отгоре, за да не ръждясва, да е свежо. Спойлерите съм ги боядисал що годен някак. Идеята е да са малко по-фреш отколкото бяха, като обърнах внимание на горната част да изглежда най-хубаво, където е резервуара. Там е станало брутално, ще видите сега снимков материал. Рамката няма да ръждяса, докато дойде време да го кара, надяваме се. Тук сега се сетих за Стефчо. It's me Motovlogs в YouTube. Абонирайте се за него, прави страшни клипове. Също с мотори, ходи на много интересни места. Понеже наскоро гледах един негов клип, дето и той така да не тръгне ръжда веднага, като си е изпуснал новия мотор, го наръси. Наръсили сме рамката, всичко друго е на съставни части в пликове. Сега ще извадим рамката с вас и ще започнем да работиме по мотора. Така, ето му го фрейма. Това е шасито, върху което ще надграждаме с вас. Както казах, боядисано е черно, беше супер ръждясало, сега изглежда приемливо, поне няма ръжда по него и ще успеем да го запазим докато малкият порасне. Първото, което ще направим с вас е да сложим двигателя, тъй като това е основата на всеки мотор след рамката, това е двигателя. Преди да монтираме двигателя, ще трябва да му профилактираме карбуратора, защото, както казах, моторчето не пали. Не знам какво падна току-що, майната му. Моторчето не пали и има нужда от профилактика със сигурност. Така че тази рамка я отместваме ето така, настрани и взимаме двигателя с вас тук. И сега. Сега ето как изглежда чанта двигател. Тук какво имаме? Грунче против ръжда. Явно е останало от когато боядисвахме рамката и съм го прибрал тук. Имайте преди, че това е един проект, който започна преди доста време. Първото нещо, което трябва да развием, това е ето този въздушен филтър, защото, както виждате, болтовете, които се зафащат за смукателния колектор тук, минават през карбуратора от тук. Т.е. трябва да махнем това филтърче с вас, за да получим достъп до всичко друго. Макар че да, ще го махнем. Така. Ние да махнем жилото на гъста. Преди това да махнем маркуча за бензина. Сега жилото на гъста се държи ето тук. То контролира една игла. Ето я, това нещо. Като дръпнем гъста, издърпва буталцето, за което е закачено. То дърпа иглата, което изглежда супер странна, защото дори не е остра. И тя пуска повече бензин в двигателя. Ето е иглата, за да видите как изглежда. Оставяме двигателчето на земята и без това ще трябва да чистиме. И сега вече, ако искаме, натискайки, да видите как може да смените жилото също на карбуратора. Натискаме наобратно, за да изкочи пъпката. Цак. Kaufland, хубава седмица. Вече сме патрони. Извадили сме буталцето.
Извадили сме иглата, извадили сме жилото и всичко се разпада по план. Тези неща ще ги оставиме. Бака ще си осеря чисто новото бюро, мамка му. Добре, ще го осерем и след това ще го чистим майната му. Тези неща си ги оставям на бюрото. Сега отваряме кутията с инструменти. Ще ни трябва права отверка за ето тази скоба, която ще развиеме леко. Филтъра, който също изглежда ужасно. Айде сега с кръстачката да развиеме тая гуменка. Трябва само да обърнем внимание на къде е най-малкият въздуховод на света. Вижте какво малко портче има вътре. Добре, това явно играе ролята на смокач. Виждате ли колко малък е въздуховодът това нещо, като е затворено? Като препалиш и запали първия път, след това вече можеш да махнеш смокача и той да отвори, да влиза повече въздух. Добре, това е много първобитен, много интересен смокач. Това установяваме с вас. Сега ще ни трябва 600 грами за тези. Ползвате 10 бита. Не ги прибирайте, тези, които ще ви трябват, а си ги оставете някъде настрани. Като идеята е всичко, което може да ви потрябва, да ви е под ръка и да не трябва след това да го търсите пак. Сега 600 грама го нацелих от първия път на око, но някой път знаете, че е някакви ебани размери, дето ви се струват по един начин или нямате пряка видимост и трябва да тествате на проба грешка. И след това, като си приберете обратно в кутията с инструменти всичко, което ви е трябвало, при сглабянето трябва да го търсите отново. Затова аз лично си отделям всичко отстрани да ми е достъпно и вече чак като приключа мога да си прибера нещата, откъдето съм ги взел. За сега имаме само 3 бита извадени, един 600 грам, една права и една кръстата отверка. Самата отверка и трещотката. Така. Супер. Ето го смукателния колектор. Тук трябва да има гарнитурка по принцип. Да изглежда ето тази пластмаса играе ролята на това. Има някакво остатъчно гориво. След като сме премахнали карбуратора, виждате как изглежда той. Първо ще го изчистиме външно с спрейче, а след това отдолу, в долната му част, ето тази чашка ще я премахнем, за да получим достъп до жиглорите. Те се крият отдолу. Тях ще ги развием, ще ги напръскаме с спрейче пак, ще ги разръчкаме с нещо тънко, ако имаме. И може да се каже, че това е дефиницията на за тия пари толковата, за тия пари това е профилактиката, която ще му направим. Аз ще отворя чашката всъщност преди да го изпръскам с спрей да го почиста. Ще си я махна. Може би ще му махна и жиглорите. Веднага прокапам мамичката му мръсна. Този е конфликт. Тук ще оправи нещата. Този конфликт нищо няма да оправи, колеги. Отивам да отворя това нещо навънка на балкона, защото ще бъда разстрелян. Знаете ли какво се казва разстрелян? Убит публично. В шиба на кухня съм и става супер голям гаф. Така е, като гаража е на майната си. Аз гледам да ви предоставям съдържание интересно. Понякога стават и такива гафове. Така, здравейте отново, приятели. Ето го жиглора, който ни интересува. Ето го поплавъка, който седи ето така. Изпира горивото на определено ниво. Ето тази дюзичка тук трябва да я развиеме. По принцип са две на големите мотори. Едната е за обороти на празен ход, другата е като даваме гъщица. Но тук нещата са по-допотопни и е само една. Сега, както виждате, жиглора сме го махнали. Той се развива с права отверка, не е нещо сложно. Ето от тук идва горивото. И отстрани трябва да има
супер малки миниатюрни дупчици, които всъщност на този китайски карбуратор ги няма, които също се запушват. Това, което ще направим с вас е, понеже ще го правя на балкона и няма как да го видите, навън е много тъмно, часа е почти 12. Ще напръскам с спрей за почистване на карбуратори или brake cleaner, без значение кое. Жиглора обилно, ще го накисна даже в капачката да поседи малко. И целият карбуратор без гумените уплътнения, които са смъкнати. Много е важно да няма гумени уплътнения, като го правите това нещо, защото brake cleaner конкретно ги разяжда. Ще напръскам ето тук вътре обилно количество спрейче. Тук, навсякъде това нещо ще го облея супер много с brake cleaner в тази ситуация. Чашката също ще я измия отдолу. Виждате за какво става въпрос, каква гносотия е. Виждате отвътре колко е клеясало и ръждясало. Така че тези неща ще ги почистиме. След това затваряме карбуратора и продължаваме с сглабянето на моторчето. Сега, нещо много важно, което искам да спомена пред вас. Хората, които сте отворили този клип само единствено за да видите как се разглабя и обслужва карбуратор. Ако карбуратора е такъв с боталце и с игла и контролира горивото, защото карбураторите са два вида, такива, които контролират въздуха, т.е. има дроселче на смокателя, което ето тук една клапа отваря и затваря, а горивото е с вакуум на база на колко е отворено това нещо и оборотите. Вакуума отваря едно друго такова бутало по-голямо с мембрана и влиза все повече и все повече гориво в двигателя. Това е единия вариант. Този, който имаме ние, е такъв, който контролира горивото, т.е. въздухът тук е фиксиран. Ето това е обема въздух, който влиза и оттам нататък ние контролираме горивото, което подаваме посредством ето това буталце с иглата. Когато го връщате, ако имате такъв карбуратор, от едната страна ще имате игла, която регулира оборотите. Ето това нещо се върти с отверка и регулира оборотите на празен ход. Много е важно, като слагате този цилиндър, на къде ще го сложите тук. Вътре, ако погледнете, този болт, този винт, който е отвън, стърчи вътре, от вътрешната страна. И да, ето така се вижда. И ето това нещо трябва да го сложите така, че ето тази страна да бъде с пъпчицата на жилото, която влиза и го контролира. А ето тук тази, която е потъгъл с косената, да влезе от страната на винчето, с което си регулирате оборотите на празния ход. Тъй като реално оборотите на празния ход се регулират, това нещо като го набутате, тук като развиете или навиете, то контролира буталцето, без да сте дали газ, в каква позиция е, т.е. иглата колко гориво да пуска. Така че много е важно, ако ще си профилактирате карбуратора, ако ще го сваляте поради каквато и да е причина, ако ви се скъса жило, каквото и да е, да обърнете внимание, ако карбуратора ви е ако карбуратора ви е от тип, който контролира горивото, а не въздуха, това нещо като го слагате, да го сложите на където трябва. За съжаление не успях да запиша монтажа на задната гума, затова ще показвам. Ето е задната гумичка. Тя се монтира много просто. Оста, две гайки, обтегачите тук на веригата, на които трябва да се обърне внимание, които за момента няма да ни влязат в употреба, но някога все ще ни. Спирачен апарат имаме тук, който няма хидравлика, той е като спирачка на колело от тази страна. Да видим дали ще се самоубия по неволя, опитвайки се да ви покажа. Същата ситуация имаме отляво спирачен апарат, гайчица, оттегач на веригата, който изглежда доста по-добре прилепнал тук. А сега трябва да сложим
и предницата, но вече си имаме рамка, двигател с карбуратор, с жило на гъста, което монтирах докато е по-лесно, преди да съм го обкичал тук с 20 неща. И имаме задна гума и спирачка. В верчета стигнахме до много голяма засечка. Тук отгоре трябва да има още една ето такава планка като тази, която да ляга плътно върху лагера. За съжаление някъде сме изгубили. Или е в гаража някъде, забита на майната си, или ще трябва да си търсим, да си купим от някъде или някой да ни изреже по-скоро. Няма как да сложим ръкохватките. Всъщност има как да ги сложим, ама аз не искам да го оставям така да бъде финално. Затова с леки промени в плана ще има втора част на този клип. Сега ще му сложим панелите все пак, за да добием някаква представа как ще изглежда. Няма да го палим. Съвсем скоро ще намеря остатъка от моторчето, за да можем да го завършим на 100%, да е готово. Сега тази вилка предната аз не съм я правил нищо и може да видите всъщност моторчето в какво състояние беше. Вижте този гнилоч. Навънка е твърде студено, за да боядисваме сега. Няма да бутаме нищо тук по предницата и без това ни липсва финалното парченце от пъзела. Няма да слагам спирачни апарати, няма да слагам нищо, ръкохватки и така нататък. Ще му сложим сега само ауспуха, спойлерите и всъщност спомням да му сложим едната ръкохватка, да му дадем газ в незапарено състояние, да си направим кефа. И ще продължим в друга част някаква. Ще има втора част това клипче. Я да видим как стои. И да, изобщо не стои така. Виждате ли какво става? Ужас. Сега ще монтираме ауспуха, като нямам никаква идея дали това са правилните крепежи за него, затова ще навивам без него, да видя докъде ще стигне това нещо. Да не направим някаква беля. Искрено се надявам, че са те, защото ако не са, нямам никаква идея къде са изчезнали и те, но като гледам нещата ще станат, да, ще използваме точно тези. Стягаме не толкова лекичко, да прибере плътно с динамометричен ключ. Стойностите са, нямам никаква идея колко нютона. Сега обръщаме моторетката, да видим. Това взе да тежи ли, бе, майка му мръсна? Така. Ето го. Как идва ауспуха, като бях прав, че той има някаква скобичка. Много плътно застава. И е пуснал много масло. Нямам никаква идея защо. По-лошото е, че нямам никаква идея с какво мога да го избърша, мамка му. Съсипах си кухнята, хора. Ще бъда разстрелян. След като Миха ауспуха официално дължа на жена ми една гъба за чинии, тък му така ще сменим нашата с нова, което е хигиенично, аз я мисля, загрижен съм и за това съсипваме тази. Сега се надявам, че този мотор, като е прав, повече няма да тече гняз от този ауспух. Какво следва да направим? Всъщност аз не знам какво можем да направим повече. Можем да му сложим малко спойлери, а така да го видим, да му се изкефим. Сега трябва да направим следното с вас. Ето тук да свържем резервоара. Тези маркучи са станали изцяло дървени. Но ето така да свържем резервоара. Нямам никаква идея на къде е, между другото, на така ли е, на обратно ли е. Добре, няма значение това нещо. Свързваме резервоарчето.
И сега търсим на карбуратора. Къде е да го включим? И аз да вратна малко камерката. Какво виждаме? Виждаме нещо. Къде ти е горивото, бе? Ето го горивото, бе. Много ме притеснява тук този ауспух, хора. Много ме паши съществуването му. Я да видим това нещо на къде е. Така ли е? Я дайте акълна, така ли е? Това изглежда супер безумно. Направо не мога да повярвам. Върху ауспуха да седи резервуар. Бах ти китайците, а? Може би е така, маркоча е напред. Резервуара ляга така. Пак е що годе върху ауспуха, ама не толкова. Тоест да предположим, че е така, иначе наобратно би било мега опасно. Ние сме шибани патрони с вас, бе, хора. Вие чувате ли се какво става? Браво, бе. Ще го фане с една опашчица това нещо. Да е по-навънка. Така. Да предположим, че е така. И сега идва забавната готина част. Монтиране на панели. А панелите изглеждат... Не всички панели, ама... Той е конкретно сега, който ще ви го покажа. Само малко да го позабърша. Или всъщност след това ще го забършиме. Майната му, че е прашен сега. Този панел, който ще ви покажа, изглежда ненормално. Син металик. Избрах го, понеже дядо му е левскар. Моя скъп баща. И всички сме закърмени с синьото. Та реших да бъде синьо и моторчето. Само да видим как ляга това. Ето така застава. И стои брутално. Направо не мога повярвам колко яко изглежда. Ти от ли си е, човек? Сега ще му сложим седалката, която ще го фиксира ето така. Ще го фиксира да не се мести никъде. Ето моя седалчицата, която също трябва да я фрешнем. Но това ще го направим с едно измиване, няма никакъв проблем. Дайте сега да монтираме. И обещавам да купя нови болтове, за да отиват на този прекрасен, според мен прекрасен цвят. Аз лично, ако имах такъв татко, не че моя не е супер, обичам го, но ако имах такъв татко, много бих му бил благодарен, че ми е направил такова готино моторче. И много внимателно бих го карал, защото като знам баща ми къв е, кой знае как го е сглобил. В смисъл, аз съм тегавия баща, не е моя баща. Преди да кажете, нали, че сова баща си никога. Напротив, сола себе си. Дайте сега да сложим тази седалка с тия грозни крепежки. Пах ти, това стана историческо завиване, хора. Какво става тук? 100% не е с тия болчета просто. То си речи, че не е с тях. Мамка му. Това е за нещо странично, сигурно. Няма как тия да ти влизат в газа, докато караш. Ако игнорираме факта, че тези крепежи изобщо не са правилните, а са просто някакви, които можем да хванем. Мисля, че всички ще се съгласите, дори и хроничните хейтери, че моторетката става брутална. Това ще го боядисаме и ще му намериме горнището. Тези, колкото и да ги затягам, смисъл, каквото и да ги правят, те изглеждат ужасно. Така е, съгласен съм, извинявам се, просто
А, наистина не знам 90% от нещата по този мотор къде са. Във всички случаи тези няма как да са така, предполагам. Да ти влизат в газа докато караш. А не искат, единствено това успя да влезе по-навътре. Тези не успяват. Това даже не се държи за нищо. Мамка му. Добре де. Що живота ми е съвкупност от куркапани? Сега ще се опитаме да монтираме предницата, която след супер много возене в колата и смяна на 2 гаража е изпочупена, смисъл спукани кита, което е много тъжничко, но нямаме какво да направим за сега. Наистина само за сега обещавам, че всичко ще бъде наред, всичко ще бъде по-добре, по-хубаво. Дайте сега да го сглобиме до някъде, да видим как ще изглежда мамка му, защото на мен ми е супер интересно. Много искам да го видя. Що го да е сглобен, какъв външен вид има. Сигурен съм, че и на вас ще ви е интересно. И затова, за да не казвам, то ни липсват части, не сме готови, еди какво се е счупило. Няма да има клип. Ще има клип, просто ще довършиме някога сглавянето в част 2. Сложихме му някакви панели и за прилича на моторче. Сега ще ви покажа крайния резултат за сега, как изглежда. Ето финалният резултат. Временно, разбира се, ще го довършиме в следващата част. Моторетката изглежда ето така. Супер много ма кефи. Няма да сядам на нея, защото гумите са спукани. Ще бъдат спукани всъщност, ако седна. Не знам какво говоря, вече твърде късно. Няма да сядам на нея, защото гумите са спаднали. И да. Ама представете си. Ето така. Цак. Би пръскало. Си направим задължително клипче с нея, как я караме. Защото сина ни, докато порасне, ще трябва да се припалва от време на време все пак и това моторче. Я да видим отпред сега. Цак. Цак. Кърти. С много сериозни липси, ама кърти въпреки това. Скъпи аверчета, това е края на клипа. Не свършихме нищо с вас, обаче канала ми е истински неподправен и когато направим нещо като хората, го показваме. Когато се усерем, също го показваме. Не бях подготвен. Супер много части липсват от мотора. Съжалявам, ама щете, не щете, ще трябва да има втора част на този клип. Много ми се искаше да го запалим днеска, да го чуем, да се качим една снимка, си направим деца вика, но придобива все пак някакъв вид, както виждате. Имаме някакъв немалък напредък. Остават спирачките да се монтират жилата, ръкохватките, правилните крепежи навсякъде, ръкохватките тук горе и има една планка, която липсва. Ще имаме моторче, бе. Марио Марч ще има моторче, аз вече имам няколко. Много се чудя за един клип, дали ще е интересен. Кажете долу в коментарите дали да го направим. Искаме се като приключим с това моторче, като го направим и като запали, да си сложа мотоекипировка като за писта. Говорим за кожен костюм от една част. Ръкавици, големи, Alpine Stars, GP Pro, еди какво си там. Бутуши състезателни догоре, аз ви ги показвах в един от клиповете. Боне и каска. Да бъда като MotoGP състезател и като се поотопли времето ще бъде това. И да хода при случайни хора по центъра, ще карам с това моторче, ще спирам до тях и ще ги питам: прощавайте, бихте ли ми казали къде има писта тук някъде около Плевен, защото закъснявам за състезание. Да видим как ще реагира, защото наистина има писта в Долна Митрополия, Гран Прито се провежда там.
Така че има някаква логика и ще е супер забавно, защото съм с най-малкото моторче на света, облечен като професионален състезател, който бърза за състезанието. Мисля, че има някои интересни реакции от хората. Напишете долу в коментарите дали го направим, като се отопли. Пак казвам, няма да е сега, но като се отопли, дали да направим нещо такова. Сега в края на този клип искам сърдечно да благодаря отново на всички, които се абонирахте за мен, които коментирате, които харесвате. И тия, които масолите, нали, ако проима такива за сега, слава Богу, сте ме пощадили, но ако проима, благодаря и на вас, защото ми помагате да стана по-добър в това, което правя. Пак казвам, този клип конкретно и това моторче съм се юрнал и искам да го направя и да го споделя с вас, защото това беше една моя детска мечта, която нямахме възможност да осъществим с семейството ми. Това беше супер газария, нали, първия път като го видях. И тогава сме яли сладоледи ескимо за 30 стинки или такси, нали, от скъпото за 50. Та нямахме възможност, аз много исках такова моторче и сега много искам моя син Марио младши да може да ги има тия неща и да ги изживее. И също така, не знам дали той ще го гледа този клип, има супер много години докато порасне, но след много години може да си пуска тия клипове и да гледа баща му какъв идиот е бил на по-млади години. Така че този архив ще го държа, никой няма да ги трия тия клипове, стига да не ме баннат от тубата. Това е идеята на моторчето и затова го взимам много при сърце. Много хаотично действам, но ще стане моторчето, просто ще има втора част. Искам да пожелая на всички лека вечер от мен. Благодаря за уважението. Се видиме съвсем скоро с друг клип, който все още не знам какъв е, но обещавам, че ще дойде. Между другото, кажете ми как е аудиото новото. Купих едни супер скъпи микрофони. Виждате тук, този космърлък, не са ми гърдите. Това ми е бежичният микрофон. Купих едни нови, много скъпи микрофони и се надявам, че имал някакъв смисъл от тях. Кажете долу как е аудиото. Вече не съм с телефона, нали, тук като ланец. Мисля, че е една идея по-добре и на мен ми е по-свободно. Мога да работя, мога да говоря. Задържам ви супер много вече излишно. Чао!